Са хора, аз съм Наско, тук сме дивото пиле. Даниеле, не са ли гаи? Кой са легави, че ти говори? Айде бе. Нещо? И тук сме в някакъв дънжан. Събирай тия gold coins. Виж ето, виж за тебе има gold coins. Аз ще ги дам специалните итеми от тук. Заповядай. Чакай, имам и още. Gold coinчета на. Заповядай. За тебе са. Върси ги вземи бе. За тебя са, за тебя. Те чакам долу. Тебя. Опа, бай Георгитата пристигат. Опа. Опа. Бай Георгитата. Варе, вземи то лудо е. Бой! Бай Георги. Значи то лудо е. Начи го е. Вземи Даниеле, стига să filmирам, моля те. Вземи то шидо е. Ей то Даниел. Яо. Вземи то шидо е. Вземи го е. Дали може да джампиш? Абе, Не. лагваме я. Вземи то шидо е. Вземи го е. Аз храна съм. Така. Те по-бързо. Значи още една gold coin. Деба нашите, къде ми бързате вашата Я кожа? ще се телепортирам. Как ти биш ника на тебе? Стуле! Паула чай! Това е ника. Не се пише. Наско 1000. Аз се качвам и падам. Айде бе. Викат му Наско 1000. Айде бе. Само позорбиеше. Стуле, апологджум. Нашите, защо са бите? Идвай. Това пичо ни знаеш ли га? В Майнкрафт ли си бе? Да. Фака ще ма бутат в лавата, фак. Фак. Пичо, фака. Тия нямат кнокбак, тия зомбите не могат да се бускат назад, не могат да ги Така е пускат. така, че нямат нокбак. Това на ранкет няма. Гледайте ранкет, така е афака. Шумра! А не съм АФК, я инвайт нема. Нищо. Направо е така долу да параме, бе. Няма така долу, вари си по както трябва. Това е дънджан. Трябва да се минава нормално. Това тук няма спринт. За да получиш наградата си. This nigga shit. Хил. Ето. Така пак зомбите ще ги бият с ябълка. Шугам се. Ще ме убият, тия много свалят бе. Тия големи прадниве мамка му бе. Внимавай, защото сега ще дойде един бос, дето с един удар ти сваля 4 сърца. Легендарка. Свали ма! И аз легендарка. Ядах. Леле! Това ти ли си? Викам, че Ари, боса бе. дойде. Боса не е тук изобщо, едвай. Идвай, бай Георги. Това на мен ли ми се струва? Има спит. Е, тук е боса, внимай. Дай спил го. Печо, свърши ли ранкета, бе? По 2 сърца сваля, бе. Печо! Леле! Умрях. Да бе, свърших си го бе. О, ще ме биде? Да. Телепортни ма. Аз ти казах да внимаваш, телепортни съм. Чакай, пиши тъпа хер, чакай. Тъпа хер, Наско 1000. Аз слушай са... Ай ще се бия, ще ма свалят. Топнаха ма в лавата на горещо. Между другото, ако са паднали някаквите, май са изгоряли. Паднаха дискоите, ето ги. Взема ги дискоите? Да. Добре, две. Това ли беше боса? Това беше целият дънджън. Вече можеш да телепортираш. Сайла. Ей се да раз. Това яко ли е, кажи?
Полджа. Яколе, Ехе, браво. Това е новия спаун, така? това не е новия спаун, това е шопа. Това цялото тук е новия спаун. Цъкай. Това са кустом айтемки, цъкай. Ей тук, виж, ей това е най-силният меч в цялата ера, виж. Колко му е чанта? Шартен стрел обаче е нагласен с команд блок един удар да сваля 5 сърца. Ей, като се брониран, че сваля по 2, по 3, ама пак. Ела го виж. И човек влезе в лигата и сега свършвам. Е, това е най-силният меч в играта. Пейте чули, бе. Това съм в Е, той бета. е ефтин, бе. Ефтин друг път. Друг път е ще. И това ли е най-силният сет? Най-силният меч. Виж, е тук. Е, от тук можеш да вземеш. Виж, от тук можеш да вземеш 50 такива, виж. От тия дисковете. Служи единия диск. Не мога да отворя, че си там. Какво? А, да, вярно, съжалявам, давай. Само един диск ли да слагам, или? Да, дава ли А, ти не 50? може, трябва да е бял диска. Сега ще кажа откъде. Значи, етко легендари Валор се взима от елто, я. Виж от тук. Валор поинта се взима от тук. Аз вече имам едно такова величко. На някой телефона ще му звънни. Добре, сега чаме на ивентите да разведем. Това тук е дроп евента. Тук са дропи снег евентите. Добре. Тук е LARP Event 2. Какъв? Как ли е дроп евента LARP Event? Не, това е спринт. Не е спринт, а джамп. Я го пусни джампа, бе, малко. И хвърли по спитки. Чакай малко. Да не, моля се, не пя. Добре, Пьотре, добре. И сега влезе в лигата и сега свършваме. Ела евент 3-то. И казвай какво са правим тия евенти, аз не съм участвал. А, тук е форс евента, нали? Не. Спринта. Ела на Warp Event 2. Нали? Стюле, Полджа. 40 на финала. Оп. Значи, отборявам от 5. Стюле, Полджа. Давай. Не натам. На къде? Дупчи синия, докато си младче. Ела след мене, ела след мене, ела след мене. Лиле, това е много объркващо това. Лагва ми малко, бе, трябва да ще правя опции. И падна. Ларп сервер, какво се прави? На сервайвал, да. Да. Защото спана е закрит и няма сървайвър. На спана е отделно спана е на Flatgrass. И това малко спанче също е яко. Сега ще покажа новия спаун. Кое е по... Така. Дивото пиле. Това е Wild Chicken, познаваш ли Wild Chicken? От гората си хванат, бе, пиле. От гората е фанат. Аре, приемай. Ще изчакаш ли една секунда? Искат да им запалиш портала.
Пишем да изгледат работата. Базикам се. Той се базика, спокойно. Сега пък почнахме и ги обръщаме лека по лека, ама той вече много късно фиднахме много мощно всички. Ранкет ли? Да. Но няма, той ви свърши, ние фиднахме всички много мощно. Ох. С една дума и стуле, а помни. Знаеш, че това ще трефи в YouTube. Пятъчника, познайте много. Няма саринда, играеме до край, бе. Няма никакъв саринда, ей. Кучета няма саринда, няма саринда за вас, бе. Пиле, приемаш ли? Леле, я пак. Тупа хер, наско. Да. Така. Това е тото. Виж сега, гледай се първо. Това още не е спавна, сам да ти кажа. Това е където спамва. Яко ли е? Да. Сега ела. Къде изчезна? Така, ела седни. Така. Чай само една секунда запишем. Там и влезаш. Пилето. Опасен ли е дилото пиле? А? Дилото пиле опасен ли е? Опасен, иска пак да ме вкара в дънджана, ама няма да е. Вие как се запознахте с него? Леле, вкара ма. Ен туториал. Си помислих, че той пак ме вкара в дънджана. Какъв е то дънджер, бе? Какво говорите? Сервера му. Как така те вкараш в него? И да, хора, това беше... Сега бращаш ли Сервера. Хора, Сервера. някакви SMS за тази Майнкрафт пращаш ли си? А? Не знаеш, че там Петю някакви SMS се пращат децата там да ги направи нещо в Майнкрафт. Да. Ти пращаш ли? По някой път. А, И това беше от нас. Това беше на дивото пиле сервера. И чао.